Господи, каква градина! О! Виктор Шарански. Това всичкото? Виктор Шарански. Виктор Шарански. Мама ми, този Шарански изглежда на богат човек. Направили много добър избор на застрахователна компания. Влезте. Петя от председателя на Народното събрание, министър-председателя. Добър вечер, господин председател. О, какво да се прави? Петък 13. Да, днес е един лош ден за... Приятно гледане, господин председател. Приятно гледане. Добър вечер. Добър вечер, госпожо. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер, господин премиер. Това е вашето място, господин министър-председател. Извинете. Извинете, че ще трябва да ви прескоча, господин председател. Внимайте да не си щупите главата, господин премиер. Не очаквах, че тъщата ти е чак толкова свирепа. Не понася либералите, тя е консерватор. 5 минути до началото на премиерата. 5 минути до началото на премиерата. Моля госпожица Самсара да заповяда на сцената. Скъпа! Скъпа! Залата е претъпкана. Всички те очакват с нетърпение. Благодаря, директоре. Защо не влезете? Помогни ми. Не цигарите. Да вляза. Как сте, господин председател? Добре. Всеки момент ще започне. Да. Господин ли се председател? Щом седнат меките кресла и заспиват. Либерали. Добър вечер, дами и господа. Включваме пряко от Националната опера, където всеки момент ще започне спектакълът Лебедово езеро с участието на знаменитата наша балерина Самсара. В официалната ложа вече са заели местата си видни наши политици. Тук са председателят на парламента, министър-председателят, тъщата на директора на Националната опера и един господин, когото аз не познавам. Шарански в смокинг колко ли струва? Много. 17 000.
в залата. Ще прекратя заседанието. Тишина. Не сте в парламента, драги колега. Тези падат по-лесно от твоите правителства.